България няма да приеме допълнителни условия за влизането в Шенген, коментира премиерът Николай Денков, но страната ни остава готова за преговори. Ако няма разбиране на българската позиция, това със сигурност ще се отрази на отношението на българите към Австрия, към австрийските фирми. Това не е добре за тях. Премиерът отчете 50% ръст в инвестициите или с над 6 милиарда лева спрямо 2022 година и уточни, че фирми са готови да финансират проекти в района на Стара Загора, където предстои затваряне на въглишните централи. Ние имаме подадени заявки с желание за инвестиции за над 11 милиарда лева през следващите години само в региона на Стара Загора. И говорим за над 10 000 работни места. Премиерът разкри причините за аварията в ПАВЕЦ Чаира, позовавайки се на данни от независим шведско-германски анализ. Имаме неправилно експлоатиране през последните десетина години. Хубавата новина е, че вместо да струва, бяха цитирани от предишния служебен министър на енергетиката, около над 500 милиона лева, в момента цената се оценява за всички 4 генератора на между 80 и 100 милиона лева, така че това е вкарано в бюджета на държавата и всъщност ремонта предстои да започне в най-скоро време. И обяви кога ще подаде оставка. 6 март. Тогава изтичат 9 месеца, така че на 6 март със сигурност.